Сега сме в Пантанал с Деби. Пантанал е най-голямото наводнено место, как може да се каже, в света. Everglades. И това е втората по големина птица в света, след кондора. Невероятно красива. В момента се приближавам колкото се може по-близко до нея. Тук сме дълбоко в националния парк Пантанал в Бразилия. Ето я. Страшно красива птица. Сега ще дръпна малко по-близко да видите. По-близко това не мога, за съжаление. Може така да не изглежда толкова висока, но в момента, в който си разтвори, да не изглежда толкова голяма, но в момента, в който си разтвори крилата, става страшно огромна. Много красива. Бяло и черно. Бяло и черно, ето. Бяло и черно с червен на огърлица. Ето и гледай какво става. Yeah.